За колко си? Кажеш за колко си, грип? Лепи QR кода и направо пращай в енкрочат. Кола пачка на дебело, това е ниво магнат. Лалачите трайкат, мажи ги напъва глас. Стените форнесет и живее в паралелен свят. Мизерията я виждаш неко етажа надолу. Кът се качи до нас, бутегите носи ги на голо. Друг клас дизайнер, не носиме поло. Ако правим глупости, правим ги соло. Колегата движи с принтирана берета. Ядеш атентатив, масори пакета. Оперативна информация на аудиокасета. Разузнавателни средства, СРС-та. Бутикови парчета 73 от 100. Ако имаш предложение, гледай да е на ниво. На масата с Hells Angels викам veneno. Ако стигнал си от тука си в тъмното звено. Понеко път си мислим, че имаме много ушар. Това бачка ще е за картелите от кар. С наркоманите в Мохамади го въртат на кенче. Виждам, че си филмар, виждам, че си фенче. От тая музика май сте тежко увредени. Навънка май ме слушат, клетките са закачени. Старата ми поста имаше колекция чанти. И са искам да съм целия фалекс с диаманти. Много име филм, дали съм чук на милион. С пластмасов фрик на автор в павилон. Афрохаус, мамита на 35 бездетни. Цел живот във рейва и гумите са летни. Тея го поемат и без гуми. Знам, че си стабилна, ама само на думи. Знам, че си стабилна, ама само на думи. Напалва е от трепка. Попадна в капана. Стария трантър посека писта рекордьор като Михаел Шумахер. Пати чуби лека ишка. Ролекс е пепси. Икона за гръбта ми като Александър Невски. Пата нема пречки. Схема тики-така. Вижда като призрак. Знаеш, нямам сянка. Влизам в Opel Astra с полицейски стикери. Много тежки схема, и пеха ми родители. От 20 джита правят 35 с станьолите. В кухнята директно е сега ще бил